Here. Здравейте, български сърфисти! Отдавна искам да споделя нещо, което научих от един човек, Гай Грип, как да се настроиваме въженцата за трапеца. Най-лесно. Взимаме ластик 1,50 м дължина точно. На 1 метър има белязка с фломастер. Пакаме го в задната дъвка. Дърпаме еластика до края на главата на гика. На белязката, която е точно на 1/3 от ластика на 1 метър, вдигаме вертикално нагоре. Това е задното въженце. Оттам нататък слагаме една ръка напред и ви гарантирам, че без значение колко е голямо платното, това е идеалното положение на вашите трапец лайнс. Гарантирам ви, няма значение колко е голямо платното, това е идеалното положение. Ist das die Anleitung für dich, Klaus? Okay, Rado. Nicht wirklich.